Добре дошли в Коза Симулатор 3! Имам ранен достъп до играта и нямам търпение да я подсъкам. Също така, доколкото виждам, ще може да се играе и мултиплеер, което е брутално. Всъщност, вие когато гледате този клип, играта официално ще е излязла. Така че може и да сте гледали някой друг епизод преди моя. Но както и да е, ако искате още епизоди на тази игра, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като се включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега да я разцъкаме! И да видим, разбира се, каква ще бъде историята на играта, ако изобщо има и такава. Добре. Здравейте, приятели! Къде сте, бе, готини козички? Абе, искате ли да си приберете езиците? Просета! Айде, айде, кари по-бързо! Да! Леле, майко! Айде, айде, карай, карай! Там, там трябва да стигнем, добре? А, ето ги! Останалите козички в моя дом! Има и футбол! Ако някой друг ютубър си вземе тази игра, просто ще разкъртим. Бана! Да ни рифъндвам! Нямаме спокойно! Let's go, baby! Козичката! Ай, мужега! Синхронизация с тази кула. Чиш! Бой, маяк, отворихме портал! Уля-ля! Това изглежда брутално! А така! Ще разцепиме мрака! Следващата ни цел е да размажем три неща с нашата глава! Ами, нека размажем дупето на тази коза! Бум! Направо я откъртих, така! Охо! И тоя дънър, ще мога ли да го откъртя и него? Вчупих си къщата! Вой маняк, защо бе? Не трябваше да го правя. О, здравейте, приятели! Здравей, жено! Хедшот! Бам! Мале, това беше добро. Мога да близа някой да го дърпа. Let's go! Взимам си те за вкъщи! Айде, айде, оставам те тука. Ще живееш с мене. Мога да правя... Бе! Оле, това е изрудско. Мога да ставам на рагдол, което е тотално отпускане на тялото ми. Това е готино. Кво чупиш ти, бе? С тап можем да си отворим мапа. И има толкова много неща на тази карта, че направо оставам без думи, честно казано. Имаме ивенти, секрет ивенти, имаме дрехи, тринкети, рампи, пълна лудост. И трябва да вляза в Gold Castle. Ууу, хора, влизаме! Друго измерение, let's go! Вау! Замъкът на козите! Сканирай ме! Сканирай ме! Аз съм кралът на козите! Това е моя трон! Ама май съсипан! Дали ще има бос? О, не! Трябва да си получа първата награда. Добре. Май... леко засмърдях. Първа награда, да видим. Коронация. Когато получа всичките награди, тази врата ще се отвори. Много, много, изключително много добре направена игра за момента. Абе, май ме тунинговаха. А, не! Първата награда е ремонт.
това? Някакъв елексир? Отивам да се изкъпя в този елексир! Мога ли да пина от него? О, мога да го абсорбирам! Нов инстинкт отключихме! Така! Погледнете! Мога да си тунинговам козата! Край! Мога да правя бекфлип. Само че как мога да го отключа? Може би ако го тренирам? Или? Да, всъщност би трябвало да мога да го тренирам и да ми дава точки. И на базата на тях да ми се отключват другите неща или не знам. Ако пинна инстинкт ще ми даде 500 такива, готово. Да, изчезна това нещо, даде ми ги тия точки, ама къде ми ги даде не знам. О, мога да бъда бяла коза! Всъщност мога да я боядисвам. Червена ще бъда. Червена, червена. Или лилава, лилава коза. По-нататъка ще мога да си купя... Бамбу? Това прилича на панда! Мога да бъда... Зеброва! Всъщност това се води магарешка. Коза, защо? Хот рот. Лава. Охо-хо! Молтън. Шиш! Това е брутално! Мале, еми купувам си пандата. Купувам си пандата. Ще бъда панда коза. Крака! Е, не! Това ще бъде най-сладката коза, която може да бъде направена някога. Мога да си сложа суши на гърба. Леле майко. Сателит. Илон Мъск ще ми пуснеш интернет. Олеле. Олеле. Защо е толкова брутално? Мога да си сложа одеялце. И ето такова топличко. Тениска. Яба! Нацепена коза! Е, това е супер кют! Ама така няма да ми се вижда, че съм панда. Все пак си го купих. Глава. Мога да си сложа звънче. Дали ще звъни? Да се направя на маркирана. Имаме дъмбел в устата. Леле. Аз това мога да го разглеждам цял ден. Е, така съм 10 от 10. Останаха ли ми пари? Останаха ми. Добре, може и да си купя. Леберет. Това е нещо френско, може би. О, сушанка! Сафари! Пичове! Това нещо мога да го разглеждам цял ден, разбирате ли? Ау, захапал съм патладжана. Това не е добре. Това не е добре, че съм го захапал. Къде отиде тази, която исках да си взема? Ето тази. Бум! Готово! Мога да стана на прасе! И да не бъда изобщо коза! Ау, мога да стане и жираф. Тони Шарк. Въй, имаме някакви неотключени. Банан, носорог, някаква риба. И тези не ги знам какви са, но това е плашил май. Добре. Определено ще я цъкам тази игра и то доста. Тук имаме мини игрите, които не съм ги отключил все още. Нека направя бекфлипа. Ето, първи бекфлип. 500 точки още. Също това са пари. Аха. Това видяхте ли го? Колко високо мога да скачам? Яба! Това ми даде още пари. Нека се връщаме. Трябва да направя 720 градусов бекфлип. Ето го! Това беше дабъл. Значи не е 720 градусов. Добре. Ами, нека се качим на тази сграда, чакай малко. Мога да се катеря по това, нали? Ха! Мале, колко по-добре от миналите години, погледнете. Катеренето е брутално. Така. Качвам се най-горе. Ако мога, разбира се. Айде, де.
Добре, качих се. И сега от тук правя така. Едно, две. Не стана. Така. Едно, две. Уху! Направихме троен бекфлип. Не ми зачете обаче точките. Защо бе игра? Това не знам как трябва да го направя. Обаче бая ще се помъчам. Добре, я да видим тази коронка горе, ако я взема, какво ще стане. Опа да, короната е моя. Only available. Кой списа? Не видях. А, в мултиплеер. Еми, търсим хора, с които да играя коза симулатор. Няма да погледнем на картата. Въй, маняк, тя е огромна! Майко мила! Тук има нещо, слагаме си waypoint. Само, че нямаме map. Аха, имаме горе GPS. Ето, направихме го. Май. Не, отключихме нещо просто. Градина. Ще ти взема домачето. 15 метров език. Идеално, не мога да го изкарам. Аре бе! Нямаме изкарване. Така, мисията ми е да се грижа за тези растения. Как обаче да го направя? Този се е заклещил. Чай да му помогнем. Може би... да взема тази лейка? Господине? Може ли лейката? Не вас, лейката. Така. И сега да полеем. Еми, малко не ми дава да поливам. Я чайте малко. Да разкараме това. Fertilizer, окей. Трябва да ги натурим. И след това да крещим. Къде има тор? Чайте малко, трябва да го гледаме. Аха, ето я торта. Мисля, да, това е. Ей, сега ще се погрижим. Уху! Добре. Вече имаме ефект. Сега трябва да им крещим. Аха. Въй! Въй! Погледнете! Те могат да растат още и още! Шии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 ii Какво са направили с тази игра? Погледнете само! Графиката и всичко е брутално! Колко могат да ги вдигна? Това нещо има ли лимит? Горе има нещо! Отивам да го взема. Някакво зърно? Или? Купичка! Моя е! Първият ми тринкет! Време е да слязам. Бомба! Невероятно кацане, малко си чупих краката обаче. Така. Това беше мисията от плантацията. Какво друго имаме тук? Pimp and Ride. Окей, отиваме на там. Аз си мисля, че тази игра ще ни позволи да направим толкова много неща, че... А! Защо тичах седнал? Майко мила. Веднага почвам да правя някакви бъгове. Смазах се. Нов евент. О, не. Аз съм Sweet Car Parts. Охо, ще сгубяваме кола. Ами, нека започнем с гумите, може би. Искам тази гума, може би. Слак, слак, може би. Опаля. Добре, избрахме гуми. Охо, тук има нещо. Вече съм заварчик! Я да видим сега как работи това нещо. А така. И тебе мога да те пипна. И други части да сложим. Резервна гума. For Pete's
Защо добавям кашони по колата си? Чакай малко, мога ли да сложа маса? Добре, маса не мога да сложа. Но два кашона успях да сложа. Мога да карам. Holy shit! Имаме свирка! Имаме буст! Опа! Някъде трябва да има рампа. Това изглеждаше ценно. Ето я рампата. Виждам я точно до нас. Бръм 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 бръм. Най-откачената игра някога. Няма по-готино нещо от това. Дори... Лети, лети! Ненормална коза! Полиция! Мистер Полисмен! Опа! А-ау! Колата даде фира! Заклещих я! Ама, живи сме! Катастрофа! За Бога! Помощ! Помощ! Ама, аз и блъснах без да искам, а вие нарочно. Лека бълъци! О, не! Усещам как това ще се превърне в любимата ми игра. Разгледахме две неща от картата. Също с малко повече, де? Но... от тези в този свят две. И вие ли си мислите същото? Здравейте, гусита! Мога ли да ви жигна отзад? Е, вие не усещате. Мога ли да ви влизна отзад? Иу! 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 Излитаме с прасе! Бъгна камерата! Лети, лети! Майко мила! Май убихме свинята! Гледайте го как... Усмърдях се! Време е за баня! Ох, баня! Ох, кеф! Селската баня, голям кеф! Та хора, до тук ще приключваме с този първи епизод. Надявам се играта да ви е харесала и искам много тежко да натрошите лайк бутона, за да гледате следващият епизод възможно най-скоро. Също така да напишете долу в коментарите какво мислите за играта и разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като се включите и камбанката, за да месите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бабай и до скоро!